Ето с Алекс намираме се, забавляваме се на Марина Кейп. Що? Забавляваме се прекрасно местенце, пълно с поляци, чехи, украинци, много малко българи. Прекрасен комплекс, намира се между Равда и Ахелой. Ето са нашите легла с Алекс. Лошо местенци. Има си пул-бар, детски басейн. Спойно. Не, ще отидем там, ще изминем оттатък. Чули какво ти каза? Чули ме? Алекс, ела тук да ти кажа нещо. Алекс, ела тук, остави ги за една секунда. Остави ги за една секунда, ти казах нещо.